Знаеш ли какво е общото между една къща и твоето новородено бебе? Ами, основите. За да е здрава една къща, трябва да има здрави основи. Същото е и с твоето бебе. За да се развива пълноценно, без забавяне в развитието, без проблеми в бъдеще, трябва да има здрава основа. А тази основа се гради точно през първите 12 месеца. Остани с мен през следващите няколко минути и ще разбереш как да подпомогнеш физическото, интелектуалното и емоционалното развитие на твоето бебе през първата една година, без да пропускаш важни етапи от неговото развитие, без да обикаляш скъпи курсове, без натиск и плачещо бебе. Може би се питаш, какво развитие през първите 12 месеца? Тогава основно се грижим бебето да е нахранено, преобуто, изкъпано и ако успеем приспано. Не е ли прекалено малко бебето за развиващи занимания? А знаеш ли, че именно първите 12 месеца са критичен прозорец в развитието на твоето бебе? Това е периодът, в който се поставят основите. Учените са открили, че в бебешкия мозък се създават до 1 милион нови връзки всяка секунда, но връзките, които не се затвърждават, изчезват. Изследванията показват, че липсата на достатъчна стимулация, движение, докосване, говор, зрителни стимули, музика, социален контакт може да доведе до забавяне в моториката, езиковото и когнитивното развитие. Дори е възможно ключови умения да не се развият правилно или изобщо да не се развият. За съжаление, често педиатрите говорят за тегло и хранене, но не обясняват за развитието и упражненията с бебето. А ти си толкова погълната от кърмене, памперси, къпане, приспиване, че не ти остава никакво време за стимулиращи занимания и игри. Нека ти разкажа моята история. Бременна съм с второто ми дете и вече знам колко ключови за бъдещото развитие са първите месеци от живота на бебето. За това се подготвям. Гледам видеа за ранно детско развитие, чета книги на специалисти, запознавам се с стандартите за развитие на БАН. Когато моя син се ражда, нямам търпение да започна с упражненията. Слагам го на пода в хола върху красива постелка, но бебчо започва да плаче и недоволства. Същото се повтаря и с масажите и с пасивната гимнастика. Чувствам се объркана и притеснена, защото не мога да приложа нито един от съветите и упражненията, с които толкова дълго се бях подготвила. Тогава пред мен изплува картина, как в моите часове по музика, децата, увлечени от ритъма и песните, правят дори трудни за тях упражнения. Запомнят се кота трудни текстове, подобряват говора си, развиват координацията си и дори стават по-концентрирани и спокойни, когато правим заедно музика. Осъзнавам, че вече знам от моята практика на музикален педагог с над 8 години опит, че музиката влияе изключително позитивно върху всички аспекти на детското развитие. Решавам да проверя какво казват и учените по въпроса. Доктор Греъм Уелч, британски музикален психолог и експерт по музикално-образователни изследвания, казва: виждаме въздействие от ранното излагане на музика върху грамотността, математическите умения, физическото развитие, финната и грубата моторика, както и социалното и емоционалното развитие. Музиката може да отключи пътя на детето към ученето по начин, по който нищо друго не може. Тогава решавам да опитам отново, но този път ще използвам силата на музиката. Слагам отново бебчо по корем, но този път запявам и песничка. Изненада! Бебчо стои с удоволствие по корем. Започвам пасивната гимнастика и пея песен, която е в ритъма на движенията и се изпява коя част на тялото как се движи. Оказва се, че като включвам музика към всяка една дейност, това увлича бебето и то с радост откликва и ги прави. Тогава осъзнах, опит и наука потвърждават, този метод наистина работи. Нарекох го песен, движение, развитие. Проблемът е, че в повечето курсове, книги и уебинари ти казват какво да правиш с твоето бебе, но не ти казват как да го направиш и то по начин, който да е приятен и увлекателен за твоето маниче. Родителите се опитваме да подкрепим развитието, но на парче. Стараем се да развиваме отделни умения и отделни сетива. Но това не е начин да се постигне цялостен ефект, който е изключително важен за сензорно-моторната интеграция.
Чрез метода песен, движение, развитие се включват едновременно двигателната, тактилната, слуховата, зрителната и вестибуларната система. Правим упражнения, като докосваме бебето. Едновременно с това го гледаме в очите и му пеем песен. И така вече комбинираме допир, движение, говор, звук, ритъм и емоция в едно. Така работи този метод и най-хубавото е, че бебето с желание и удоволствие участва в процеса. Приложих този метод за всеки важен етап от развитието на бебето през първите 12 месеца и така се получи програмата за ранно детско развитие Куп щастливо бебе. Ето какво казва Христина за програмата. Видеята показват как точно да играем и да се упражняваме с бебето, което като нова майка ми беше изключително полезно и значително по-лесно за усвояване, отколкото да чета как се правят тези упражнения в интернет или в книжки. Също така песните са прекрасни, полезни и вдъхновяващи. Запомнят се лесно, а добавянето на мелодия и ритъм преобразява тези занимания и въвлича бебенцето по-пълно в тях. Ако и ти като Христина искаш да бъдеш сигурна и уверена, че правиш най-доброто за своето дете, без да изпускаш нито един важен етап от неговото развитие, ако искаш да имаш достъп до научно обоснована, подредена и практична информация, ясен план за първите 12 месеца, да се радваш на напредъка на своето бебе и да виждаш реални резултати от усилията си, включи се в 12-месечната онлайн програма за ранно детско развитие Куп щастливо бебе.